Тръгнали. Тръгнало. Така, значи бай Пери, има ли има мене? Имата, бе. Ще пера пари. Дано да сбера или за едно кафенце тука, или при комшиите в Сърбия за една плескавица. Защото тук вече така стана, ще сгуркам за едно кафенце, ама там мога да мушкам едно кафе, една плескавичка, па ми останат и за една биричка. И ще сипа оцелец, да си почиста паричките. Това е домашен оцелец от домашно винце. Защото, примерно, не че не ми става виното, ама съм си направил и оцелец. А виното ми става много екстра. Така, първо на здраве. Обадре. Така. И тук сега ще переме пари. Аз не знам, ние от сиромашията, аз така пера пари, ама другите хора сигурно перат по друг начин пари. Ти да видиш. И Кой ка умее? ще ме дава там в Сръвейка, в Зайчар при нашите приятели и ще си избутаме Динарче. малко динарчета, малко стотинки, ние къде сме наши, къде сме кяни и ще си вземем една плескавичка, ще мущеме по едно пивце, по една сервеска и така. Айде, на тия къде перат пари, много здраве! А ние да опереме нашите стотинчици и така. Чао!